Здравейте! Едно ново видео за минерални бани, хасковските минерални бани. Една добра идея за разходка, ако сте в Хасково. На около 18 км от Хасково са хасковските минерални бани. Днеска е едно хубаво есенно време, около 16 градуса. Пътя, както виждате, вече почти е завършен, така че се пътува много добре. Може с велосипед, само че трябва много да се внимава, защото се кара много бързо по принцип тук и така. Но сега ще се включа след малко от минерални бани да ви направя една разходка бърза. Ето вижте отсреща Аида и източните Родопи. И след малко към спа столицата на Хасковска област. Здравейте! Днес ще ви покажа минерални бани. Само на няколко километра от град Хасково се намира това малко селце, известно със своите топли минерални извори и лечебни води. Ще ви покажа крепостта Свети Дух, която пази история от римско време. Ще видим също така и Богородичната стъпка в центъра на минерални бани, която е легендарна скала с чудодейни свойства, и ще се разходим по живописните паркчета из градчето, които предлагат невероятни гледки и възможност за релакс сред природата. Всичко това на едно място, където историята и природата се срещат, в минерални бани. Здравейте! Спряхме пред община Минерални бани и добре дошли в курортно селище Минерални бани, Хасковски минерални бани, на около 18 км от Хасково. За около 15 минути ще бъдете тук от Хасково. Да ви обърна. Първо, къде се намираме? Намираме се в парка на Минерални бани. Той е близо тук до общината. Сега една кратка разходка из парка. Парка е страхотен. Аз често идвам с Моли тук и може да си направите много хубава разходка. Тук сега ще отидем до църквата да ви покажа. Минерални бани е много хубаво място за разходка. Освен минералната вода има много екопътеки, исторически обекти, част от които ще ви снимам. Връх Аида е тук, много ширапани, много останали артефакти, които може да се разгледат. Градчето е много хубаво, много запазено. Ето вижте есенно време. Има някъде горе около 7-8 екопътеки. Има древни светилища, мистични местности, където може да се разходите. Така, водата, най-важното нещо, което е в Минерални бани, това е водата. Тя е полезна за опорно-двигателния апарат. Може да се ползва за артрит, болести на различни болести ставни. Може да дойдете и да пробвате. Тук това не съм го виждал. Какво е? Вижте. Туристическа карта на община Минерални бани. Ето вижте, тук може да видите. Има малки язовирчета, екопътеки, връх Аида. Скални манастирчета. Може да дойдете да се разходите. Ето е църквата в Минерални бани. Тук също има много добри места за настаняване. Има хотели с басейн, всичко е с минерална вода. После ще ви снимам и отгоре. Тук най-големият басейн открит, който е тук в парка, се намира.
На центъра има кафенца. Кръчмички може да си хапнете, да си пиенете. Много е приятно. Ето ще ви направя една бърза обиколка. Тук отгоре, точно как се пада, точно е тук отгоре и крепостта, която ще ви разходя, после ще ви разкажа няколко приказки за нея. Ето вижте, какво е готино. Есенна приказка. Ще ви закарам сега след малко на стъпката на Богородица. Сега тук минавам покрай общината. Има паркинг, къде може да спрете и да се разходите. Сега ще слезем надолу към ето го, туристически информационен център се намира тук. Той сега отскоро е направен, защото преди го нямаше. И тук в този парк стават много детски фестивали, концерти. Ето тук. Вижте колко е красиво, поддържано. Има и се организират младежки фестивали, танцови. Фестивали на народите. Идват деца от Европа, от Азия, от всякъде. Сега тук ще потърся стъпката на Богородица, да видя къде беше. Тук местните вярват, че Богородица е стъпила с едния крак тук, а с другия мисля, че беше на манастира Света Петка край Асеновград. И то е едно такова зареждащо място тук. Само ще видя къде беше, мисля, че тук беше. Но само да видя къде точно. Ето тук я търсим стъпката, къде е на Богородица. Ето тук е в парка зад сцената. Няма някъде указателни табели, има между другото. Ето е тук. Това е стъпката на Богородица. То представлява нещо като шарапани. Ето тук има една табелка, да качат някакви неща, сигурно някакво суеверие, нещо за благоденствие, нещо за сила. Тук се намира. Ето е тук сцената, ето го парка. Тук има хотелчета, нагоре отваря много голям хотел, който не знам точно кога ще отвори, но се очаква скоро. Тук може също да се разходите, може тук да седнете на пейките, да се починете, да слушате музика или просто тишината. С дрона след малко ще ви покажа отгоре някои неща. Ето тук има няколко заведения, които са кръчми с национална кухня. Кебабчета, кефтета, чорба, може да хапнете. Сега ще се върна и ще слеза после в тази посока към първия минерален извор, който е в Минерални бани, и ще ви го покажа. Между другото, по-надолу има и терариум, има още един парк надолу. Ще ви покажа и него. И сега ще ви кажа, питах тук една местна жителка в центъра за Богородичната стъпка, понеже тя там почистваше, отговаряше за сцената. И я питах за Богородичната стъпка и жената беше шашната. Каква Богородична стъпка? Ви казах, съм чувал такова нещо. И ходихме да я търсим и я намерихме. Жената се очуди, вика, ще си го запиша, ще го разказвам, вика, това нещо. Така че
допринесах нещо добро и за местните. Но след малко. Ето, вече сме в центъра. Това е банята обществената. Тук е в центъра. Близко е до първия извор. Всъщност то първи извор е там горе. Има два хотела. Бални хотелчета са. А е това е банята. В центъра. Женска част, мъжка част. Ето тук има много готино заведение. Това е в централната част, парка, който. Сега, тук малко по-напред има и терариум, както ви казах. Също може да разгледате голямо разнообразие от влечуги, който хареса влечугите. Тук нагоре е крепостта, която след малко ще ви покажа. Това е паркично заведение има. Тук може да си изкарате един цял ден да се обикаляте, но може и да си вземете хотел и да останете и уикенд, и седмица. Сега по принцип това тук е пълно с вода, с минерална вода естествено. И хората идват тук и виждате, сядат на тези пейчици и се топлят. Тук отгоре има душове и звучи музичка, релакс музичка. И тук в центъра има чешма. Може да дойдете да се напълните вода. Здравейте! Минерална вода. Гореща. Ето ви състава на минералната вода, тази, която е в центъра. Тук има също много голям хотел, който е плано и може да дойдете да почивате. Ето го и терариума. Като цяло ще ви направя много бърза разходка. Ето, тук е чешмата, тук е душа, където може да си топвате краката, да слушате музика. Може и целите да си скъпите, де. Така, от тук нагоре също има хотели. Аида отгоре, точно от среща от другата страна. Около 800 метра на морска височина е връх Аида. Вижте паркчето. И от тук също нагоре отивате към крепостта. Там може да си направите още една голяма разходка. Както ви казах, има много места за настаняване. Повечето са малки хотелчета, които разполагат с минерална вода. Очаква се сега да отвори доста голям хотел, който е там горе. Там горе. Има местенца за хапване, които са непретенциозни. Има и няколко кафета. Кафенца така типични. Като това в центъра, където е в парка. Минерални бани, като малък, баба ми ме водеше тук. Басейна, който е сега в парка, първия, който ви показах, централния, големия. Там имаше един вид, не беше частен, си беше така държавен басейн с почти същите размери. И там отиваш и се къпеш. И тук като цяло си беше село при много години, 90-те години. Тук си беше село, сега стана и община. Преди си беше село и се водише Хасковски. И така. Сега ще ви покажа от въздух различни по-интересни места и крепостта ще ви покажа тук отгоре, където се намира от въздух.
На първо място ще ви запозная с Богородичната стъпка. Това е природен и духовен феномен. Това е уникален природен и културен феномен, разположен в централната част на село Минерални бани. Тя представлява вдълбнатина в скала с размери около 2 метра дължина, 1 метър дълбочина и 0,75 метра ширина. Според местната легенда, това е следа, оставена от Света Богородица, когато тя бягала от преследващите евреи. Местни хора вярват, че стъпката има чудодейна сила, носи късмет и сбъдва желания. Затова и християни и мюсюлмани посещават мястото, оставяйки конец или парче от дрехата си за здраве и щастие. Археологическите изследвания показват, че Богородичната стъпка е част от древно тракийско светилище, свързано с почитането на водните богове. Скалата са открити полусферични вдълбнатини, за които се предполага, че са били използвани за извличане на каменен прах, смесен с минерална вода за приготвяне на лечебни мехлеми. В близост до Богородичната стъпка се намира параклисът Рождество Богородично, построен по инициатива на местен жител. Той е място за поклонение и молитви, свързани с здравето и благополучието. Много хора посещават параклиса, за да се помолят за здравето си и на своите близки. Минерални бани е известна със своите хипертермални минерални води с температура около 57 градуса по Целзий, които притежават уникален химически състав и лечебни свойства. Тези води са използвани още от римско време за бално лечение. В района има изградени минерални басейни и чефте бани, които предлагат възможност за рехабилитация и релакс. Освен това, в района са открити и древни шерапани, скални вдълбнатини, които вероятно са били използвани за мачкане на грозде или преработка на руда. Ежегодно в района се провежда национален тракийски фолклорен събор Богородична стъпка. Събитието включва народни танци, музика, занаятчийски демонстрации и изложения на традиционни ястия. Това е чудесна възможност да се запознаете с богатото културно наследство на региона. Гвоздият на Минерални бани е крепост Свети Дух. Крепостта Свети Дух се намира на хълма Свети Дух над село Минерални бани. Тя е стратегически разположена и е била важен военен и лечебен център през римската, късноримската, ранновизантийската и средновековната епоха. Използвана е за защитата на местните минерални извори, се предполага, че римските войници са идвали тук, за да се лекуват от раните си с топла минерална вода. Крепостта има неправилна форма и включва 4 ъглови кули, които през средновековието са били преобразувани в жилищни помещения. Запазени са части от стени с височина до 3,5 метра и дебелина до 2 метра. Вътре могат да се видят жилищни, търговски и военни помещения. До крепостта води пътека, започваща от северната част на църквата Свети Георги в Минерални бани. Пътеката е добре маркирана и преминава през красиви горски участъци. Ако решите да останете няколко дни в Минерални бани, има доста варианти за настаняване.
Има големи хотели, както и малки семейни, които предлагат минерални басейни, спа услуги и уютна атмосфера за релакс. За по-интимно преживяване може да изберете семейните хотели или къщите за гости, които са удобни и спокойни, идеални за хора, които искат да се насладят на природата и минералната вода. Повечето места са на удобно разстояние от центъра на селото и близо до пътеките и историческите забележителности, така че всичко е на една ръка разстояние. Благодаря, че гледахте това видео за минерални бани. Останете с мен, следвайте канала, абонирайте се за още интересни видеа. Надявам се това да ви е било интересно и да посетите минерални бани и Хасковска област. Чао, чао!